Здравейте всички! Искам да ви благодаря, че сте тук тази прекрасна вечер, в която искам да си поговорим за много теми. Но този път няма да говорим толкова за политически теми и моите политически възприятия, защото за тях сте чували много. Днес бих искал да говорим повече за личната тема, моята егоистична тема. Защото обстоятелствата налагат това. Аз няма да съм като Димитър Рачков, защото не съм толкова добър актьор като него и няма да мога да танцувам и да говоря като него, но смятам, че имам много важни неща, които ще ви кажа. Спомняте ли си в първата кампания, когато бях кандидат за кмет преди 12 години, аз бях само на 29. И тогава, в предизборната кампания, помните ли как ме наричаха моите политически опоненти? Не знам дали си спомняте. Ако не си спомняте и сте забравили, аз ще ви кажа как. Наричаха ме тогава Живко Памперса с една единствена цел. Да покажа, че аз като кмет няма да се справя, че имам жълто около устата, че не съм достатъчно подготвен и едва ли не така храниха своите собствени мисли, че аз няма да бъда избран за кмет. Искам да ви благодаря, че ме подкрепихте тогава и че аз бях избран. Та, както виждате, тогава бях Живко Памперса. Беше ми малко обидно в началото, защото смятах, че човек като влиза в политиката, там няма да има мръсна игра. Но се оказах, че не съм прав. Но в крайна сметка на кой му пука за това? В втората кампания вече стана по-интересно. Тогава говореха, че ГЕРБ и Магаре да върже, пак ще бъде избран за кмет. Вижте каква хубава снимка на Магаре сме сложили. Тогава вече беше друго. Тогава пък бях тъп като Магаре и хората няма да гласуват за мен, а ще гласуват за Бойко Борисов и затова ще ме изберат. Пак доста обидно, но това няма значение. В третата кампания вече ме приеха на сериозно. И тогава водиха сериозна битка срещу мен. Истинска, политическа. Благодарение на вас отново спечелих. След като спечелих този трети мандат, аз станах и по-разумен, пораснах, разбира се, помадрях и разбрах, че това, което хората искат да стане за 5 месеца, реално може да стане за 2 или 3 години. Тогава разбрах, че каквото и да направи един кмет, той винаги ще бъде хулен и роган, както за това, което е направил, така и за това, което не е направил. Тогава вече си казах, стига толкова, няма да се кандидатирам повече, защото и аз имам право на личен живот, и аз имам право на свобода, и аз имам право да бъда себе си. Тоест, исках просто да се събудя един ден и да не съм виновен за всяка счупена пейка, за всяка разместена почка, да знам, че тези, които си изхвърлят фаса навън, вече не са моя работа. И е напълно нормално. Тук виждам други кметове, макар и на по-малки населени места. Смятам, че те прекрасно ме разбират. С помадряването ми дойдоха тези мисли. Защото човек се казва, че времето минава и трябва да имаме повече време за себе си. Дали съм прав или не, не мога да кажа. Но така мислех тогава.
И сега ще ви кажа какво се случи в последствие. Всички в ГЕРБ ме номинираха като кандидат за кмет. Та... Знаете, че не съм от хората, които сляпо изпълняват спуснатите им отгоре нареждания, нито пък съм човек, който няма да гледа на първо място града си. Напротив, винаги съм гледал на първо място Стара Загора пред партийните решения. Но въпреки това, тези хора, които ме номинираха, заслужават моето уважение. После стана още по-трудно. Където и да отида, по пазари или просто да излезем да се разходя на Язмото, в парка, до аптеката, в магазина, насякъде ме спираха хора. Вероятно и някой от вас, които ме питаха, нали ще се кандидатираш? И аз им казвах, не, няма да се кандидатирам. Защото така съм решил. Това е демокрацията. Никога не съм се считал за незаменим, за велик, за свещена крава. Винаги съм смятал, че има и други. Така че те ме посрещаха с недоумение и мога да кажа даже с разочарование. Най-тежкият удар дойде после, когато се събра инициативна група от около 50 души. Това са известни хора, старозагорци, авторитети, хора на науката, образованието, здравеопазването, на културата. Това са все хора, на които думата се чува. Хора с чисти имена. Аз най-вероятно няма да остана с чисто име, защото това е политиката. Един те харесва, друг те оплюва, непрекъснато си в от осанна до разпнего. Така че тези хора ми казаха, нямаш право сега да си тръгнеш от града, от кметското място. Защото сега е тежко. COVID, след това война, нарастващи цени, политическа криза. Сами виждате, че хората не могат да се гледат помежду си, не могат да се разберат. Има огромно разделение в обществото и сред хората. Та, сега разбирате ли в каква ситуация реално бях аз? Аз бях в ситуация, в която от една страна трябва да избера измежду следното. Дали да предам думата си и да се отметна, или да изляза като страхливец, беглец и дезертьор. И много често затова и политиците не са особено обичани, защото им се налага да избират между два грешни отговора. Ето това е най-неприятното. В случая верен отговор няма. Каквото и да направя, винаги ще има някой, който да каже нещо. Затова отлагах толкова дълго да обявя своето решение, защото за мен представляваше един наистина много важен личен момент. Да преценя всички така обстоятелства около това, да преценя кое е правилното в случая, което трябва да направя. И ще ви кажа, затова сме тук тази вечер, защото аз съм взел своето решение. Разбира се, че няма да ми е приятно да говорят, че съм престъпил думата си. И то най-вече политическите опоненти. Но още по-неприятно ще ми бъде хората, които ме подкрепят и са зад мен, и една част от тях са тук на Летния театър тази вечер, да кажат, че съм страхливец, беглец и дезертьор, и затова аз ще се кандидатирам за кмет на община Стара Загора. Благодаря. Благодаря.
Благодаря ви наистина за вашата подкрепа. Знаете, че винаги заставам челно срещу проблемите и никога не съм се притеснявал да работя за решаването ми. Сега много от вас най-вероятно ще ме попитат. Добре, ти беше казал, че няма да си кандидатираш. Готов ли си да се пуснеш в битката за следващите 4 години? Имаш ли план? Имаш ли програма? Знаеш ли какво искаш да направиш в Стара Загора? Искам да ви кажа, че откакто съм кмет, макар и в този последен мандат да бях решил да не се кандидатирам, аз винаги съм имал в главата си план и никога не съм изоставил работата си. И това мога да потвърдят една голяма част от хората, които са тук, защото те са работили с мен. Не само, че сме се свършили задачите, които трябваше през тези 4 години, но ние имаме и план какво трябва да направим в последствие. И ще започна първоначално с този план, след което искам да ви разкажа и за моята мечта за Стара Загора. Нещата, които трябва да свършим сега, те са много важни. На първо място, знаете, че аз като кмет винаги съм изповядвал следната теория, че за да привличаме инвеститори, да бъдем конкурентно способни на останалите градове и общини, особено големите, защото ние гледаме тях. Ние трябва да направим така, че да поддържаме по-ниски данъци. И смятам, че тази политика трябва да продължи да поддържаме по-ниски данъци в сравнение с останалите големи градове в България. На второ място обаче, и тук искам всички, които са от администрацията и предстои да работят там, да знаят, че аз ще изискам от тях най-много това да направят по-облекчени административните процедури и да се справим с бюрокрацията. Защото бизнеса, инвеститорите имат нужда от бързо придвижване на документите. Гражданите също. Трябва да направим така, че когато влезе един документ в общината, той да излиза бързо. Да няма забавяне. Да няма прехвърляне от бюро на бюро. Да няма прехвърляне на отговорности. Нещо, което съм наблюдавал в годините. Но това нещо няма да го позволя. Така че продължаваме нататък с инфраструктурата. Има ли някой, който в тази вечер да бъде на обратното мнение, че инфраструктурата е основната база, върху която се гради един град и върху която трябва да стъпи всеки един бизнес? Как ще привличаме инвеститори, ако ние нямаме добра инфраструктура? Затова инфраструктурата е начално място в нашите приоритети. И аз няма да изброявам цялата тази програма, която ще я видите в следващите седмици разпечатана, направена на книжка, ще бъде раздадена на всеки един старозагорец, за да знае предварително какво ще направим ние. А само ще штрихирам основните и важни неща. Трябва ли да има пробиви в града? Нови улици? Трябва да има. Трябва ли да свържем Славянска с старозагорските бани, за да можем да избегнем големия трафик, който се получава на кръстовището на Била? Трябва ли да правим кръгови кръстовища? Трябва, защото виждаме, че работят. Облекчават трафика и от друга страна са много по-сигурни. Няма толкова катастрофи там, където има кръгови движения. Ще продължим да работим и да правим цели квартали, улици, тротуари, междублокови пространства. Ще продължим да работим за санирането на обществени и частни сгради. Ще продължим да подменяме уличното осветление с LED такова, за да може да бъде по-енергоспестяващо и същевременно града ни да бъде по-осветен. Както вече казах, това са само част от нещата, които всички ще представим като наша програма. И аз съм сигурен, че ще я направим, защото в годините сме доказали, че го можем. Продължаваме с зелената система и екологията. Това е една изключително важна тема. Особено за Стара Загора, екологията винаги е била в основата на всичко, което хората говорят. Чистия въздух, зеленината, природата. В момента се намираме на едно прекрасно озеленено място и се радвам, че го запазихме и успяхме и да го подобрим, защото летният театър
не беше такъв какъвто е в момента. Та за зелената система ще закупим модерни машини, с които да поддържаме много по-лесно и добре парковите и зелените площи в Стара Загора. Защото ръчният труд отдавна не е най-доброто. Машините вършат по-хубава работа. Но за машини ще говорим по-късно в нашия разговор. Сега да се върна на зелената система и екологията. Ще изградим втора клетка на депото за отпадъци. Защо? Защото трябва да си изхвърляме екологично съобразно отпадъка. Ще направим система, която ще преработва биоотпадъци, както е записано тук. За да можем пък да намалим отпадъка, който отива на депото. Да изхвърляме по-малко. Ще продължим, разбира се, и работата ни по програма LIFE, която какво прави тази програма? Подменя старите печки на хората и тези печки вече се слагат или климатици, или други алтернативни методи за отопление, за да може да не замърсяваме околната среда. В сферата на транспорта имаме много неща, които ще направим, но ще индикирам само няколко. Въвеждане на еднопосочни улици в града там, където е необходимо. Разбира се, изготвяне на модерни системи за разплащане в градския транспорт с карта, като влезете да не броите стотинките вътре и да ходите до апарата, който не връща ресто в момента, а да имаме картово разплащане. Чекирате си картата и си влизате спокойно в градския транспорт. В днешно време всички имат, дори най-възрастните вече имат карти, които ползват на банкомат. С такива карти ще могат да разплащат. Разбира се, зарядни станции за електромобили. Защо? Защото това е пътя. Какво прави Европа? По-малко емисии, по-малко замърсяване, алтернативни горива. Това е бъдещето. Продължаваме нататък. Система за управление на зелената зона, в която ще виждате къде има свободни места в зелената зона. Онлайн система за закупуване на абонамент в зелена зона. Нещо, което е интересно за бизнеса. Вместо да идват при нас в общината и да подават няколко декларации и документи, ще могат да го правят това онлайн. Образованието. Образованието е ключа към всичко онова, което трябва да направим през следващите години. Тук говорим за подобряване на материалната база, на училища, детски градини, детски ясли, на дворовете към тях, защото това е необходимост. Но важните неща, които ще откроя, са модернизацията на ученическо хранене, за да може нашите деца да се хранят много по-здравословно в училище. Да не се хранят с банички, лукумки и кренвиршки, които познаваме от нашето детство. Защото с това ни храниха. Но това води до нездравословна нация. Така че много е важно да направим и това. Създаването на общински детски научен център към астрономическата обсерватория. Нещо, което е жизнено важно. Защото по-нататък ще видите, че науката, образованието, това стои в основата на прогреса на едно общество. Не сградите. Защото сградите са само една даденост. Това е материална база. Важни са хората. Продължаваме с здравеопазването. От най-важните задачи, които ще стихирам, това е да изградим ново детско отделение, за да може пък децата, на които им се налага, да получават добра здравна грижа. Въвеждане на ранно детско здравно образование, за да са грамотни, да знаят кое е хубаво, кое е добро и кое трябва да правят, за да не допуснат грешки със живота си. Електронно досие в детското и училищно здравеопазване, за да има всеки електронен картон. Едно дете, като влезе още от детска ясла, трябва да започне да му се води до завършване на училището здравно досие. Смятам, че това ще бъде удобно и за родителите. В спорта и в младежките дейности. Направихме много, но има още какво да довършим по отношение на базата, по отношение на
това да осигурим спортни игрища във всеки един квартал на Стара Загора, което е изключително важно. И тук искам и нещо друго да подчертая. Училищните дворове, освен че трябва да бъдат обновени, трябва да направим така, че те да бъдат отворени за хората. Защото ние не ги обновяваме, за да може сектантски да се ползват само от една група от хора. И тук някои директори на училища може да ми се разсърдят, но събота и неделя, когато училището не работи, какво пречи да бъдат отворени тези обновени дворове и да се ползват от хората? Като имаме камери, като имаме там охрана, смятам, че няма да има проблем с това. Продължаваме и нататък с всичко може да видите по отношение на спорта, младежките дейности. Ще се погрижим и за младите хора, за това те да бъдат заети в своето свободно време, за да има как по добър начин да прекарват ваканцията, а не да мислят за неща, които не са добри за тях. Наркотици, алкохол, цигари и така нататък. Разбира се, и зависимостта към хазарта, която въобще не е малка в днешно време. Така че това са предизвикателства, които ние трябва да адресираме. В социалните дейности от най-важните неща. Обновяване на дома за възрастни хора в Старозагорските бани и нещо, което е свързано и със случая Дебора. Ние ще създадем общинска програма правна за подпомагане на жени и деца, които са пострадали от домашно насилие. Това е изключително важно. Трябва да разширим патронажната грижа за възрастни. Трябва да подобрим състоянието на общинските жилища. В културата и в туризма имаме за довършване и там неща. Освен сградния фонд, който разбира се ще бъде направен, и в това може да бъдете сигурни, защото драматичният театър, извинявам се, защото вятъра създава едно много приятно усещане тази вечер на нашето мероприятие, но драматичният театър вече се работи. По същия начин ще започнем да работим и да направим ремонт, и да покажем гробницата, която е под сградата на общината. Някой виждал ли е от вас? Много малко хора са я виждали. Ще направим така, че да я видите. Новите гробници, които открихме на Зеления клин, трябва да бъдат показани. За да може, като идват туристи при нас, те да станат част от туристическите маршрути. Разбира се, ремонта на общинската база, на читалища, на културни домове, домове за изкуство, също трябва да бъде подобрена. Трябва да направим и туристически веломаршрути и съответно алеи. Пистата на летище Стара Загора, нещо за което се говори много. Трябва да бъде запазена, но не защото ни е хрумно, че на всяка цена трябва да имаме летище. На тази писта се води прекрасен културен живот. И вие го виждате. Там се провежда Бата Агро, събори, било на БМВ, утре може да поискат Ауди, там могат да се правят концерти, мероприятия, мащабни събития. Затова трябва да запазим тази писта, за да може да бъде тя в полза на хората, на града и да работи за това да привличаме отвън хора. Трябва да продължим да поддържаме културните институти в града. Благодарим на тези, които са тук. Работят прекрасно, така че те ще получават винаги общинска подкрепа. Сигурността и обществения ред. Най-важното е да разширим системата за видеонаблюдение. Защото тя помага да се предотвратяват престъпленията. Разбира се, трябва да направим нови планове за защита при бедствия. Трябва да направим така, че да осветим всички пешеходни пътеки в града, да поставим изкуствени неравности там, където има необходимост, където има предпоставки за пътно-транспортни произшествия. Защото видяхте колко случаи има на ударени хора, дори и на пешеходна пътека. Вчера минах по Гурко, за съжаление имаше ударена жена.
И това идва от липсата на култура у шофьорите. Затова няма да се сърдите, като поставяме гърбици, защото ние го правим, за да спасим човешки живот. Това е смисъла. За селата, най-вероятно ме гледат много кметове в театъра днес. Трябва да подобрим базата на училищата, базата на кметства, читалища, на здравни служби. Там, където е необходимо, защото ние сме направили много от тях. Трябва да разполагаме повече контейнери за сметосъбиране, защото хората се оплакват, че не им стигат. Трябва да поддържаме каналите, отводнителните съоръжения, за да не допуснем инциденти като тези, които виждаме в последно време, защото климата се променя. Вече е различно. И всичко това, искам да ви кажа, че и това е към темата, която смятам за важна, като промени, които трябва да се направят. Защото аз не съм доволен от начина, по който работи инвеститорския контрол по много обекти в общината. И затова там трябва да има реорганизация. Защото искам обектите да се правят по образцов начин, да няма никаква прошка към изпълнители, които не работят добре, качествено и в срокове. Така че за това може да разчитате. Разбира се, след като ви казах какво смятаме да правим, искам да ви кажа и няколко неща. Откъде тръгнахме? Защото много хора са ми задавали въпроса преди години. Защо не мисли общината по-мащабно? Защо не работим така, че да привличаме големи инвеститори, да правим голяма икономика, основана на знанието, просто да работим така, че града ни да изглежда иновативен, модерен и всичко останало. Ами ще ви кажа защо. На първо място, когато станах кмет, помните ли каква беше инфраструктурата? В Кольо Ганчев и в АПК нямаше канализация. И ние трябваше да я доизградим. Така че ние тръгнахме от там. От най-дребните, простички неща, които трябва да направим в града си. И на вас ви се струва, че това е много важно. Защото другите европейски градове са ги имали тези неща още през 20 век. Те са работили и са ги направили. Добре, но аз като кмет не съм виновен, че ние сме ги нямали. Защото аз съм 81-ви набор. Когато станах кмет, пак ще повторя, аз бях на 29 години. Каква е моята вина, че ние нямахме всичко това и трябваше да започнем от А, Б и от основите на града. Да си направим канализацията, да си направим тротуарите, междублоковите пространства, улиците. После да направим транспорта в Стара Загора, който беше ужасен. Направихме дружество, автобуси, електрически автобуси, всичко като инфраструктура. И да продължим нататък с това да си направим главната улица, Аязното, зоопарка, летния театър, в който се намираме, пазарите, спортните съоръжения, здравните заведения. А по селата не искам да се връщам какво беше. Като отидох първия мандат в няколко села и просто ми се замая главата какво се иска от нас да направим. Да не говорим, че още първата вечер след изборите реших да се разхоря по Гурко, по улицата. Минах и старите петоъгълни плочки, помните ли ги, които бяха там? И стъпах върху една, тя беше разместена, беше валяло през деня. Водата ме оплиска чак до челото. Така че за това работихме толкова години по тези важни приоритети и неща. Защото ние, за разлика от европейските държави, ги нямахме и трябваше да наваксаме изоставането си. Сега вече е друго. Ако преди 12 години говорихме колко голяма безработица има в града и да осигурим работни места на хората, то днес безработицата е малко над 2%. Почти я няма. Сега, понеже виждам тук представители на бизнеса, от какво има глад в момента?
има глад от кадри. И това е в основата и затова ние трябва да проведем сега нова политика. И тук искам да прелея към моята мечта за Стара Загора. Каква трябва да бъде Стара Загора напред във времето? За да можем да направим един модерен град, в който младите хора да остават тук, да градят бъдещето си, ние трябва да тръгнем от образованието. Училищата, университета, Тракийския университет е изключително важен. Научните среди трябва да заложим на образование, продължаващо през целия живот, на развойна дейност, иновации, да инвестираме в младите хора. Защото ако нямаме кадри, ние вече се намираме в индустрия 4.0 и се говори за индустрия 5.0. На повечето от вас най-вероятно това нищо не им говори. Какво означава индустрия 4.0 и индустрия 5.0? Индустрия 4.0 означава, че се дигитализират всички процеси. Вече влиза изкуственият интелект, който спомага за повишаване на производителността. А индустрия 5.0 вече говори за взаимодействието между човешката сила и машината. Взима най-добрите страни от едното и от другото и ги кара да работят в симбиоза. Ако искаме да постигнем всичко това, което заедно с вас си мечтаем някога да стане в града ни, ние трябва да заложим най-вече на подготовката на кадрите, да изградим индустриалните зони, които съвместно с бизнеса, университета, училищата да развиват научна, развойна дейност, да залагат на иновациите. Индустриална зона като летище Стара Загора, трябва ли да има? Трябва. Трябва ли да има индустриална зона Еленин? Трябва. И трябва да изградим инфраструктурата там и за това трябва да се погрижим следващите 4 години. Трябва ли да развием индустриалната зона в АТЗ, която е частна, но пък там ако направим улиците, инфраструктурата, ако закараме всичко, което общината трябва да даде като дарености, частният сектор знае какво да прави. Но ние трябва да му помогнем със своите идеи за бъдещето. И тук започва моята мечта за Стара Загора. Искам да ви представя един образ, който е абсолютно измислен, но той ще илюстрира това, което трябва да се случи в града ни. Това е Иван. Той е на 14 години. Вероятно живее в квартал Железник. Вероятно обича спорта, футбола. Има влечение към математиката. Той влиза да учи в новата гимназия по компютърни науки и математически анализ, професор Минко Балкански, която ние създадохме през този мандат. Там има прекрасна материална база, има нови учители, млади, които подготвят Иван в съответните дисциплини. Като, например, компютърна графика, като, например, програмиране на изкуствен интелект. Това са реални специалности, които ги има, не знам дали го знаете. Като, например, приложно програмиране. Това са специалностите в новата гимназия. Там Иван придобива своите дигитални умения. И тук е важно да отбележа какво ще направи общината. Освен това, че направихме гимназия. Ще направим така, че да приемем наредба за насърчаване на младите таланти и на даровитите деца в Стара Загора. Нещо изключително важно от 1 до 12 клас. Заедно с това ще разширим STEM средата в училищата. Преведено така означава Science, Technology, Engineering and Mathematics. Или наука, инженерство, технологии и математика. Точно за това, което говорихме преди малко. Как науката да влезе в училищата, да направи Иван не да бъде просто един зубрач на випуска, каквито всички сме виждали, като сме били ученици.
Може би и ние се е налагало да зубрим и са ни карали за това. Но днес времето е друго. Говорим за изкуствен интелект, за комуникация между машината и човека. За поставянето на човека в центъра на вниманието, неговото обучение, да го накараме да мисли, да разсъждава, а не просто да наизостява и да назубря. Това ще прави Иван в своето обучение в гимназията. Той ще се подготвя за живота от преподаватели, които знаят как да го правят. Продължаваме с следващата стъпка на Иван. Иван вече е на 18-19 години и той е кандидатствал в Тракийския университет, защото има прекрасен бал, защото е учил, подготвил се, не е обикалял заведенията и да се търси белята. Иван се подготвя за живота и влиза да учи в Тракийския университет информатика и уеб дизайн. Това е нова специалност в Тракийския университет вече. Там работят също нови преподаватели, млади, които са част от IT сектора. Защото само те могат да научат децата на онова, което им е необходимо за индустрия 4.0 и 5.0, това, което говорихме. Бъдещето, не миналото, откъдето идваме. Иван ще остане в Стара Загора, защото той ще продължи образованието си в Тракийския университет. Следващата стъпка. Иван вече е на 23. Завършил е образованието си в Тракийския и продължава и ще работи в IT-компания, която вече е инвестирала в Стара Загора заради отстъпките, програмите, които правим и това, с което ги насърчаваме. Така че Иван на практика ще може да приложи своите умения, които е научил в университета и да остане отново в града, в който е израснал. Няма да се налага да отива в София, да си търси работа, да се разделя с майка си, баща си, с роднините си. Или пък да отиде в чужбина. Ние трябва да направим тази мечта да стане реалност. Следващата стъпка на Иван. Той е вече на 30 години, натрупал е достатъчно опит като служител в компанията, която работи в IT сектора. И вече той е готов да стартира свой собствен проект, заедно със свои приятели, със студенти от студентските години. Те искат да направят компания, която би могла да разработи ново приложение или нов чип, или пък нов робот. Защото говорим за бъдещето. Това ще дойде много скоро, искам да го знаете. И ние трябва да бъдем готови за това. Затова ние ще помогнем на Иван, тъй като той иска да стартира своя собствена компания с приятелите си. Но той няма свободен паричен ресурс. Няма достатъчно средства, а бизнес се прави с пари. Затова ще създадем общински фонд, който ще подпомага стартъпи на хора с добри идеи, млади, образовани, с научна и всякаква друга образователна квалификация. Така нашият герой Иван ще може вече да реализира своята идея на практика. И ще има много компании, които ще кандидатстват да вземат от общинския ресурс. И сега много хора ще кажат, ама защо ще даваме от нашия ресурс, за да отива това за частни компании? Ще ви кажа защо. Защото това ще има висока добавена стойност за хората от Стара Загора. Ще създава работни места, ще създават иновативни продукти, които ще се продават по целия свят. Това е идеята на един стартъп и това означава една нова, иновативна идея, която да се развие и да бъде подпомогната от община Стара Загора. В последния ни слайд. Иван вече е на 40 години и той вече е господин Иванов, който управлява успешен многомилионен бизнес. Пожелавам го на вашите деца и внуци да имат точно такова развитие. Но трябва да работим заедно за това. Иван вече е натрупал много контакти. Минал е през бизнеса, вероятно е участвал в обществената дейност. Свързал се е с много приятели, познати,
както в Стара Загора, така и извън другите градове. Иван вече е готов да стартира или нова компания, или нов проект, а защо не да бъде кандидат за кмет на Стара Загора. Та с тази история за Иван, това, което исках да ви покажа е, че това е мечтата, която аз си представям за нашия град, но тук искам и така най-вероятно няма да ви зарадвам с нещо и да ви кажа, че тази мечта не може да стане за 4 години. Най-вероятно няма да стане и за 8. Това е мечта в бъдещето, за която всички заедно трябва да работим, но ако не положим сега основите на тази мечта, ако не посеем семенцето, което да поливаме, което да пазим, да отгледаме през следващите 4 години със създаването на индустриалните зони, с образованието в училищата, връзката с Тракийския университет, бизнеса, научните среди, развойната дейност, преминаването към нов тип икономика и привличане на инвеститори с висока добавена стойност. Ако това не го направим, нашата мечта няма да стане реалност. Така че това е нашата основна задача през следващите 4 години, а като я изпълня, заедно с вашата подкрепа, може да ми пуснете да си хоря. Благодаря ви. Благодаря много, че дойдохте. Това беше всичко. Благодарен съм към вас за това, че присъствахте и толкова много хора се отзовахте на представянето. Да си пожелаем успех на кампанията и да знаете, че вие сте най-важни, защото без хората в града няма как да постигнем нашата мечта. Благодаря ви още веднъж.